И здравейте, днес съм с избраните за най-добър доброволчески екип а, от превенциите и най-добрият доброволчески екип се състои от... Снежи. Аз съм Милица. И аз съм Алекс. И днес малко ще ни разкажат за какво са превенциите, какво се случва там, с какво точно се занимават и как спечелиха наградата. Да. Ние сме от клубът за превенция на рисковото за здравето поведение при 4-та езикова гимназия Варна. И трите сме с направление психоактивни вещества. При влизане в превенциите, както ние им викаме за по-кратко, се избира едно направление и ние си избрахме да се занимаваме повече да научим за психоактивните вещества. И какви направления други има? Трафик на хора, рисково сексуално поведение и правонарушение, да. Добре, с какво точно се занимавате с превенции, като влезете с Павка, какво правите? Правим обучения, правят на нас обучения, учим как да информираме най-добре хората, да се предпазят и да внимават с кой се събират, какви неща правят и така нататък. Също така доста ни учат как да представим добре информацията пред публика, как да могат да бъде разбираема от всякакви категории хора. Да. Избираме си винаги, когато се прави една кампания, се посочва аудитория, пред която ще се представя и според това ние се научаваме пред различни хора как да представяме различна информация. И какви са тези обучения? Какво представляват обученията? Първите задължителни обучения, които преминахме, бяха през януари-февруари месец. И на тях отиваме, дават ни определена тема и ние трябва да представим темата като обучители. И оттам вече Ники Карджиев и Петя Атанасова, които са експерти по превенцията, училищната превенция, вече те ни дават насоки и забележки, какво можем да оправим, на какво можем да наблегнем. И така се подобряваме и можем да получим квалификация на обучители. Някъде някакво интересно обучение последък? Последното обучение мисля, че беше сега ноември. Да. Ноември месец в Черно море се състоеше. И протече 3 дена, в което ние се научихме как по-добре да представяме информация. Правихме няколко обучения пред всички. Разбрахме грешките си, какво да подобрим в представянето. И главно мисля, че това е. Опознавахме се с нови хора, срещнахме се с хора, които им е интересно на тях, каквото на нас не е интересно. И беше доста полезно. Да. Шердан Танковски обучението. Да. Научихме също как да изискваме обратна връзка от публиката, на която представяме и как и ние да даваме обратна връзка. Като цяло точно това обучение на мен, мисля, че и на всички, които участваха, беше много полезно. Друго обучение, на което ме поканиха, беше в София. Беше едно пътуване, в което посетихме ГД-ПОП, което е генерална дирекция на не главната. Кой ме не се притеснява? Главна дирекция на борбата с организираната престъпност. И също така посетихме различни лаборатории, в които ни показаха как се разследват наркотични вещества, как разбират кои са, как начини, по които хората са се опитвали да вкарат в България, да изкарат извън България. Беше доста интересно това обучение, беше цял ден. Друго, също сме ходили на други обучения в Винса. Да. И през лятото също. Да, през лято или кампании. Доста. Сега ли да ги спомена или... Да, давай. Добре. Това лято имахме поне, мисля, че 2 или дори 3 кампании, в което мисля, че в 2 сме участвали само всички. Не, аз участвах в една. Добре, Да. Една от която беше като цяло за борба с зависимостите. Мен ме изкараха на сцена с още едно момиче от дирекция превенции да представим за какво е кампанията, за какво се борим като доброволци. И да, тогава също беше изживяването на самата кампания е
също доста интересно, защото се сблъскваш с хора, които се опитват да те провокират по някакъв начин с въпроси или с какво ли не. Така че да, трупа се някакъв опит. Да. Останалите на тази лятна кампания раздавахме флаери на хората в морската градина, които се разхождаха и ги приканвахме да дойдат на щанда ни, за да се запознаят по-конкретно с нашата кауза. Аз бях на щанда и на самия щанд има различни материали наредени, както тук има. И ние ги давахме в замяна на информация. Те са напълно безплатни, но трябваше човекът да се поинтересува в кампанията и по този начин да сме сигурни, че сме предоставили поне малко информация по нашата тема. Добре, а какво ви подкана да се занимавате с превенции? Как ви дойде желанието да информирате хората за точно тези неща? Какво ви получавате от превенциите? Ами, винаги клуба по превенции, първо в 4-та поне, винаги влизат началото или като цяло в 8-ми клас влизат представители на клуба, за да представят различните теми и накрая ги подканваме те да се присъединят следващата година, понеже записването става от 9-ти клас. А на мен лично майка ми е разследващ и това много ме мотивира и аз да се присъединя, тъй като тя се занимава с наркотици, т.е. нали, разследва такива случаи, което ми беше една голяма мотивация да се присъединя, виждайки какво се случва. За мен в началото на 8 клас, нали 8 клас Да. записахме, да. Не, 9-ти се записахме, но... Девети, да. Добре, 9. Беше... Не влязох толкова сериозно в клуба, нямах идеята, да, ще променя света, ще направя си какво. В началото исках като цяло просто да се опозная с повече хора, да посетя различни клубове на 4-та. Избрах съответно този. Обаче с времето, с обученията и с времето много ме заинтересуваха все още повече на истинската причина за участването в клуба, т.е. да помагаме на хората да се откажат поне или да знаят, че наистина вреди много, каквото и да е, че наистина е опасно. Така че за мен това е голяма мотивация в момента. С времето го научих, в началото не беше така, но сега наистина това е мотивацията ми. Добре, ами мен като цяло ми беше доста интересно да се запозная с превенциите, понеже аз нямах много големи знания по темите и ми беше интересно да се запозная с тези неща. И като цяло исках да правим нещо заедно, защото разбрах, че всички ние ще се запишем и се записахме с Пав, за да сме заедно, просто за да правим нещо заедно, което беше също, нали, част от решението. Което и ни създаде като екип всъщност. Да. Да. И да, това е. А как станахте екип? Само това, че сте в един клас или просто... Ами не, то всъщност, понеже се записахме и трите с направление психоактивни вещества и като ходим на различни обучения, те ни слагат една под друга, нали, винаги в списъка сме една до друга, понеже сме от едно и също училище. И когато седнем една до друга и те ни кажат разпределете се по отбори, ние така се падаме, че винаги сме в един и същи отбор. И понеже... Или понеже- винаги се търсим. Да, Да. Винаги не е най-удобно да сме заедно. трите. Да. Да, и винаги, примерно, аз знам ти в какво си добре, ти в какво си добре, вие знаете аз в какво съм добре. И просто като ни дадат задачи, веднага може да се разпределим и да можем... Просто времето не стига за всичко, защото знаем кой в какво може да действа. Добре, като сме на тази тема за екипи, как се случи това с награждаването? Как ви избраха за най-добър доброволчески Ами- екип? И ние не знаем. Добре. Значи, появихме се там първо, влизаме вече в юнашки дом и аз отивам да си кажа името, за да ме допуснат вътре. Казват ми, добре, отиваш и сядаш на първи ред. Аз се стреснах, защото само на мен ми го казаха първоначално, после видях, че и Милица идва насам. И Да, аз се ме стреснах. успокоих малко. А вече по-късно се появи и Снежда. Да. Понеже на нас ни... закъснение. Да. Понеже на нас ни обявиха, че трябва да сме там конкретно и че е много важно да сме там, обаче нямахме много голяма представа точно защо трябва да сме там. И като ни изкараха на първия ред, ние защото не очаквахме, че има някакво разпределение
нали, по места. И като ни скараха на първия ред, решихме, че имаме някаква роля в самата церемония. Трябва да правим нещо конкретно, да участваме. И аз повиках Ники, който е старши експерт на училищната дирекция. Да. Да. Превенция. И той ми каза, пошегува се с мен и ми каза, че трябва да изляза и да кажа всичко, което съм научила до сега. И аз супер много се стреснах. И не протече така церемонията. И после ни изкараха. Да. Дадохте ли реч? Всъщност, Не. Всъщност то протече така. Ники и Петя, които те работят като екип, главният и старшия експерт по училищната превенция, те излязоха и казаха, ние двамата работим като екип и много добре се сработваме от години насам, но наскоро открихме още един екип в нашите среди, който също толкова добре работи. Да, и тогава погледнаха Към нас и ни извикаха, което беше вече съвсем в края на церемонията, след като бяха раздали всичко. Да. Те спечелиха също най-добър екип. Да. Ники и Петя. Ники и Петя. Но, нали, ние бяхме нов екип. И след като вече ни раздадоха наградите, понеже ние още не знаехме, нали, разбрахме чак когато ни извикаха. И Ники пак се пошегува с нас, Да. казах, че всичко е наред, че няма за какво да се притесняваш. Беше много емоционално. Аз лично в този ден изобщо не знаех, че трябва да отида там. Просто не бях много добре, не се чувствах добре и отидох, дори закъснях малко и отидох напълно без униформа, не знаех, че отивам на церемония. Беше, много безотговорно. Такова нещо. Да. Което аз бих направил. Не се издавай. Да. И просто беше голям шок, като ми казаха, отивай на първи ред. Видях, че Милица и Алекс са там и аз така се успокоих като Алекс. И после, като започнаха да награждават, нали, си казах, не сега и наши не извикат тук. В края на церемонията, нали, вече като почна да приключва всичко, викам, не ни извикаха. Да, ние бяхме, мисля, че последните наградени. И тогава Пети и Ники излязоха и... Да. Беше много хубаво. Добре, вие правите кампании в училище. Какви кампании сте правили до сега? Значи последната беше за СПИН, която е на 1 декември, който е световния ден за борба с СПИН. Кампанията беше организирана от мен, Милен, Виктория и Нора. Ние бяхме главните организиращи. Всъщност това, което ние направихме е да представим една презентация пред 8-те класове за рисковете, начините по които може да се заразим с СПИН, как да се предпазим, как се предава СПИН, защото не само се заразяваме, може и да се предаде по майчин път, например. И като цяло в нашите ръце беше организацията, след това трябваше да строим всички, така да кажем, да организираме раздаването на материали в петък, което беше в деня на Световния ден за борба с СПИН. И това е всъщност цялото е една голяма екипна работа. Добре, искате ли да допълните нещо към интервюто? Да разказвам ли допълнително за обучението в София? Разкажи, защото е интересно. Добре, значи в тази генерална дирекция, която вече споменах за борбата с организираната престъпност, там ни заведоха и ни изказаха първо една лекция, като ни показваха различните видове наркотици, разбира се, не за употреба, само за предпазни мерки, да не се доближаваме до тях. И ни разказаха за различните им влияния и опасностите, които следват от тях. Също така имаше имаше не представление, но показ на обучени кучета за намиране на наркотици и на ядрени вещества, което също беше много интересно. Показаха ни как кучето веднага намира и почва да лае. Бяха наредени 10 багажа, все едно на самолетно летище, и пускат кучето и то веднага намира чантата и почва да удара, да скача по нея, да лае. А пък с ядрените вещества само подушва и се отдърпва и почва да лае, защото, разбира се, не трябва да бута, ако гръмне нещо, за да е безопасно. И да, това беше наистина много интересна част от цялото
обучение там. Добре, и вас ви обучава смисъл да отговаряте на въпроси, но с какво бихте насърчавали учениците, какво да направят и да се включат в клуба? Естествено, ако им е интересно и ви обещавам, че е много интересно, ще се запознаете с много хора, ще се научите да представя. Ако имате особено сценична треска, това е много полезно, понеже аз в началото, като почнах обучението, много ме беше страх да говоря пред публика, обаче с течение на времето, колкото повече и повече излизах пред публика, толкова повече си преодолях страха. И е много интересно и наистина, ако и вие се интересувате, запишете се. Да. Не само за сценичната треска, то като цяло развива изключително много умения. Ние преди това не мисля, че можехме да излезем и просто свободно да представим една информация. Освен това, знанията, които натрупваме, са много полезни. Не мисля, че ще има момент, в който да не са ми полезни, ден, в който да не са ми полезни знанията, които имам от превенциите, понеже това са ежедневни ситуации, това е нещо, с което се сблъскваме в ежедневието ни. И е много наистина важно да се знае и да се разпространява. И призовавам всеки, който може да се включи като доброволец, да се включи, защото наистина каузата е много добра. Много ви благодаря за интервюто, беше много приятно. Следващата година пак първо място. Ще biti До година пиар на годината. Да. Да. Трябва банкет. Трябва. Да черпите. Ще черпим. Добре, мерси. И ние благодарим. Благодарим. Няма защо. Довиждане. Довиждане. Довиждане, дами и господа.